въздишаш като че. А? Само трябва да ги оправям. Сега поне отиваме до площад Сточна гара, Не, това е хубаво. Тя се движи тролейбуса като вързи пътници до някои спирки. Например, за тролейбус 1 улица Витиния. Аз следвам правилата. Аз преди не ги следвах, защото не обичам, ама сега си реших, че ще ги следвам вече. Айде. Слизаме надолу. Чакай се. Аз забравих, че тук беше от следващия мост. Трябва просто направо малко да продължа. Помислих си, че ето тук пак завивам, но то забравих. Някакъв случай тръг. Тук се правя фритър. Сега не ми кажи, че заседнах. Не ми казвай, че заседнах. Не ми казвай. Добре, че не заседнах. Заседнах, щеше вече да е мазало. Продължаваме с 5 минути. Само искам да имам гласове, но не мога да намеря някакви файлове. Не може София Транспорт да ми помогне да намеря файлове. Аз съм на телефон, играя и не знам как да стане този момент. Аз много се мечтая да имам, ама не ми се получава. Даже го Виктор Озунов види това видео. Този в играта е ултра по-различен, защото отзаде има седалки, а при тези софийските няма. И даже не се виждат баш. Хубаво не се виждат. Така може да изглежда, че се едно е без седалки, но има отзаде. Аз тръгнах Аз първо трябваше от депото да завия. Трябваше да обърна, защото много труден е завоя. Никой не е дошъл. Ще е забавно сега София Транспорт да дойде. Той сигурно го е засъл. Той го спи. Диска спрях така. Тръгваме. Завиваме. Скоро май ще има и PTFS част 4. Ако искате, можете да видите вече имам плейлист с Needs Bus and Trans. И там също ще го пуснем на това видео там. И пропуснах без диска. Понякога така винаги ми става. Понякога нямам никакъв късмет. Тръгвам на интер. Без диска стана. Даже мога да ви разкажа една случка. На 2 август ние чакаме нещо и на площад Македония виждам от далечината една единица. Тролей единица нещо да прави на Македония. Ние после като се прибираме, пак я виждам. Скам, какво става, какво обикаля? А може София Транспорт и Гейминг
А го знае защо така правят тролейбусите, да ми обясни, защото аз бях пълно объркан. Пълно объркан. Може да направя едно видео, ама не се сетих. И той да ми помогне и с гласовото, ще е много хубаво. Ето горе трамвайната линия. Сточнагара нещо не ми дава да работи и затова съм до площад Сточнагара, ама съм го съкратил. После направо към депото ще пусна номер, че съм за депо. И ще си сваля пръчките до депото. Сега съм направо. Аз спомня много добре маршрута вече. И сега за втори път идвам. Аз преди направих горка надолу, правих... Сега ще ги сваля пръчките, кой да знае. Пускам малото сваляне. И тръгвам. На батерия малко ще се движа. Не става само на жиците. Надежда до София транспорт дойде. Утре ще играем. Ще направя видео как да намерим тайния влак. Но всеки го знае. Сега към депото ще ходи. Ама ще хвана един друг маршрут. Тръгваме. До площад Сточнагара само воза. Ще набера макс скорост. До площад Сточнагара. Следваща спирка. Площад Сточнагара. Внимание, пътници! Тролейбусът е само до площад Сточнагара. Моля, слезте от автобуса и се прекачете на следващия тролейбус. Благодарим ви за пътуването. Дори спирката да е там, аз просто искам да се съкрата пътя. Един хубав маршрут направихме по девятката. И утре очаквайте нов епизод, където ще карам по двойката с трета генерация тролеи, а този път ще от до Горка на Родола, след Горка на Родола ще мина до Пруд Брахола, Горка на Родова и пак същото, ама сега сигурно ще има повече спирки. Тъй, че за депо съм. И да, ето трета генерация, четвърта де. Сега сменяме го. Окей. Движиме се. Влезли сме в депото. И сега ще го пуснем на тест.
Тест драйв. Това ще е около депото тест драйв. Ще правя един холдест. Ето така ще обиколя. И да го прибираме вътре в гараж. Това сигурно ще е една от най-дългите видео на тази игра. И това съм има. Успях да ускоря на макс. Охо! Как на влаковата дъни. Не виждам никакви пасажери. Не, на червено. Това беше грешка. Просто не ми се чака понякога. Признавам си. Аз никога не съм ги следвал правилата, но за клипа поне да ги следвам. Тук нещо изчакам. Експандие. Сега този за надясно ще се активира. Да, знам. Ето. Ето като минем тест драйва. Го прибираме и аутро ще правиме. Това ми е първото аутро. Движим се и пропускам спирки. За сега. Драйв. Просто нищо. Гаса го номера. Ето сложихме номер да се казва, че на Solaris този тролей на Шкода. Той също с Solaris Trolino 18. А това видеото утре ще го кача, където караме трета генерация по линия 2. Тъй че хора, стигаме в гаража, завиваме. Ще направим последен тур на тролейбуса ни. Пак ще ви го покажа. И така. Сега спираме. Гасам всичко. И тъй. Ето го. Пак за лаук около него. Хубав маршрут бяхме направили. Тук сигурно пропусна да беше черно, не знам. Не съм сигурен. Вратите поне за сигурност ги пропуснах. Ето го интериора. Ето. Задните седалки. Това е поне хубаво. Поне може някой да се вози отзаде. И така, ако ви е харесал клипа, лайк, subscribe и чао!